Това ден продължава. Между Шенген и Евроизборите през лятото разговор с евродепутатите Радан Фил Илхан Кичук и Петър Витанов. Здравейте, господа! Радвам се, че сте тук и то в комплект, както се казва. Почти не всички евродепутати са тук в момента, но вие се съгласихте и седнате заедно, което е примери за, за нашите политици в България. Какво се случи през последните дни на 23-та година? Напредък, стъпка необходима или не до такава степен можем да наречем приемането на България в Шенген по въздух и вода като успех. Слушах и Надежда Нейнски, затова се задавам по този начин въпроса, тъй като тя каза, че не е нещо голямо като успех, но е напредък своеобразен. Заповядайте. Съгласен съм с това мнение. Стъпка напред, безспорно, защото вървим към консолидация на шенгенското пространство от, от европейска гледна точка, от национална гледна точка правим важна стъпка към това да се отворим а, към, а, към други възможности и заедно с това да потърсим и а, грешки, полуки и това, което не беше направено през следващите а, месеци. Надявам се, не толкова продължително време, колкото чакахме за първите стъпки в отношение на Шенген. Недостатъчна стъпка обаче с оглед на очакванията на българските граждани, защото ние чакаме доста дълго вече за това и сме били много пъти заложници на вътрешно-политическите въпроси в, в редица държави. Напоследък а, основно с две, с Нидерландия и с Австрия. Да, да. Безспорно обаче, а, от тук нататък трябва да продължат всички тези усилия. Ако искаме България да бъде пълноправен член на шенгенското пространство, да се търсят всички възможни дипломатически и политически а, опити за, за отваряне на нова възможност, която може да се случи началото на 2025 година, по мое мнение. Ще стигнем до този въпрос. Дали сте оптимисти? Колко бързо всъщност ще се развият тези, тези събития и този разговор за, за сухопътните ни граници? Господин Витам, вашето мнение? То е сходно в известна степен. Аз виждам една-две положителни... Един-два положителни елементи и може би един-два по-скоро негативни. Първият положителен, е, не че не ни отделиха от Румъния. И ние тук тримата знаем какви усилия ни. Защо беше това важно, да, и разкажете през вашата дейност. Защо беше важно да не бъде отделя на България от Румъния? Защото това ще да бъде тежък удар върху uh, имиджа на страната ни и авторитета й. И върху дипломатическите усилия на всички от тези, които се бяха ангажирани с темата Шенген. Просто нямаше да е добре за страната. От тази гледна точка мисля, че тази опасност се преминат. И за нея работиха няколко правителства. Второто положително нещо, е, че все пак имаме напредък. Нали? Може би да, а не е това, което се очакваше, защото основните проблеми идват през сухопътната граница, загубите, косвените, преките, економическите, свързани с околната среда, с пътно-транспортни происшествия и всичко, което върви, това е в голямата си степен: проблем на сухопътната граница и за това, но все пак правим крачка напред. Сега отстъплението идва от това, че самите заявки за управляващите бяха да решим въпроса до края на календарната година. Не успяхме нещо повече. Отстъплението идва от това, че аз слушах изказването на министър-председателя, който каза, че 2024 година ще имаме дата. Те първа дата за а, а, влизане в Шенген, което означава, че най-рано може да очакваме 2025. А то по обективни причини, а, вероятно следващия прозорец на възможността е тогава, 25. но а, в крайна сметка това беше отстъпление от, от първоначалните заявки. Господин Кънев, вие как четете цялата картина? Първо, за да оценим дали добро се е случило или недостатъчно. Е Изобщо за да оценим има ли успех или няма, ние трябва да знаем защо искаме да влезем в Шенген. И да обясним всъщност а, ние... защо е важно за всеки един от нас, в в не говорим за това, Давайте. а не, говорим само да говорим. какво кога, защо. Да. Първата цел да влезем в Шенген е да бъдем част от общото пространство за сигурност на Европа в един период на крайна несигурност, в който живеем. В който Европа е остров на мир, заобиколен от изключително остри, изключително тревожни конфликти. От тази гледна точка, много правилно каза колегата Витанов, да бъдем разделени от Румъния би било геополитическа катастрофа. Защото тегля наведнъж шенгенската граница по Дунав там тя там ще ще да остане. И този риск изглежда окончателно преодолян. Това е най-големия риск за България. От тази гледна точка само това да е. Аз бих казал, че успех е много сериозен. Не бих правил особени оговорки. На второ място разбира се економическия въпрос. Ние се намираме в една ситуация. Цялата 24-та година ще протече, между другото, почти във всяка голяма ключова държава в света има избори през 24-та, плюс целият Европейски съюз. А тази година ще протече под знака на две кризи – економическата кризата на покупателната способност и кризата на сигурността. За сигурността казахме Шенген е изумително важен. По отношение на покупателната способност Шенген има две измерения. Едното е директният стокооборот по земя, защото България между другото има и значителен въздушен стокооборот. Много... Това може би е хубаво да се спомене, защото критиките не... са, че влизаме по въздух и вода, ама какво... От критиките това? са от хора, които Общо не са взет. виждали летището в Божурище през последните три години. Защото който го е виждал, а и съвсем не е само Божурище, да давам го като пример, защото това летище го нямаше. А в момента има огромен поток през него на стоки. А, но естествено, по отношение на сухопътния стокообмен не можем да бъдем доволни от това решение, но по отношение на инвестиционния сигнал дали България се интегрира пълноценно в Европа. Дали България, да, най-вероятно през 25-та година ще бъде напълно пълноценен европейски член в еврозоната и Шенген. Това са ключови, страшно важни сигнали за инвеститорите. А българската индустрия, българската економика през последните години показват а, завидна жизненост, завидна адаптивност към кризите, в които живеем. Способност да компенсират скъсаните вериги на доставка с Китай, например, способност да се адаптират към новите законодателни условия в рамките на Европейския съюз, към санкциите срещу Русия и към опитите на Русия да ни изнудва с природни ресурси. Така че българската индустрия и економика имат много голям потенциал. Те имат нужда от свежи инвестиции. Тук имаме един силен положителен сигнал към инвеститорите. Така че ако сложим нещата на везните. Положителното натежава толкова много, че не съм сигурен дали си струва да си коментира отрицателното и едно последно изречение, защото yeah. ме ожасява тази вълна от фалшиви новини, в която живеем, един свят на фалшиви новини, в който живеем, а не България няма да поема допълнително мигранти заради съгласието yeah. на Австрия. Това го пише. Черно на бяло, ние ще изпълняваме задълженията си, както до сега, по дъблинските се, режими. Точно това е следващия ми въпрос. Всъщност, излизането на тази информация провокира Министерския съвет, правителството да излезе с позиция, в която да се опровергае твърдението, че България се съгласила да приеме 6 000 сирийци и афганистанци в сделка по нови условия на Астрия за вдигане на ветото за Шенген, което да, от властта казаха, това е фалшива новина. И тук. Идва моя въпрос. Пречат ли родните политици в парламента със своята риторика на това хората всъщност да разбират и това, което обясни господин Кънев до момента. Всъщност, какво е това Шенген? Защо толкова напъваме от повече от 10 години да влезем в този Шенген? Какви биха били а, а, позитивите за България? Хайде, моля ви се сега. Ние дълги години обяснявахме как това е национална цел и наистина е такава даже на моменти дигахме на ниво държавна цел, включително и моята политическа сила. Аз мятам, че това е държавна цел. Ако търсим тема, по която българския е политически елит може да бъде много консолидиран, това е темата Шенген. Разбира се, че може да имаме различни и, про проч... Да ви кажа вчера, като слушах в извинявате, <към> че ви прекъсвам в репортажа в новините на нова на Мия Димитрова репортажа, опозицията Хичъ... Вижте, може да имаме различни прочите за успеха. е доста може да имаме Различно различни прочите, за... различни за успеха. Много добре се дава примера с Австрия, как е влязла 97-ма година по а, суша и по въздух, а, по въздух и по, и, по, вода. В рамките на 3 месеца и, и обаче. Да. обаче, 98-ма година влеза по суша. Очакванията на българската общественост и на политически елит на тази страна бяха, че ние ще получим достатъчно сериозни гаранции за пълноценното ни интегриране в шенгенското пространство. И това включва или пътна карта с ясен хоризонт, който да води до определена дата, или конкретна дата. Днес това не е на масата да бъдем абсолютно обективни, което не отменя успеха а, за това, че България успя да направи този пробив по отношение на своята а, интеграция на в Европейския конкретно за, за, тази фалшива и новина. И аз, и аз казвам, и за... не, България да няма да е приема. България няма да, България няма да приема. 6000 беженци. България има своите ангажименти по Дъблин, които са свързани с европейското законодателство. Тази, а, тази, тема стои по абсолютно този начин. Няма, няма друг прочит а, за не. Да, българската граница е една от най-натоварените и за нея трябва да продължаваме да поддържаме усилия. Включително това, че имаме Друго разбиране, много по-различно, много по-добро от австрийската страна, от Европейската комисия за охрана на външните граници, за силване с Frontex капацитет, за по-голямо финансиране. Всичко това би трябвало да направи така, че Австрия през следващата година да предприеме един по-различен подход, който да отвори пътя към пълноправното ни членство в шенгенското пространство. Друг е въпрос обаче, дали това ще се случи, защото стигнахме до там, че две държави с вътрешно политически въпросителни всъщност ни поставят вето за влизане в Шенген. А такава беше ситуацията миналата година. Вие, господин Витанов, обаче какво мислите? Има ли наистина и тук грешно разбиране на, на, тази тема и политическо яхване на въпросната тема? Значи, за да се опровергават... Темата Шенген или темата с 6000? И двете. И двете. И всъщност от тези 6000 сирийци афганистанци на практика са част от, от казуса Шенген. Аз също мисля, че... Има едно политическо говорене, което... Има политическо говорене, има въпрос на интерпретация. Аз също не съм удовлетворен от това, че нямаме път на карта. Защото те първа процеса по пълноценното пресъ... ни присъединяване може да отнеме години. и всички примери. Той даде пример колегата Ключук с Австрия, но и Харватия, която беше прията миналата година. Първо бе прията по суша и вода, но имаше ангажимент. Три месеца по-късно. Прощавайте, вода и въздух. Да, 3, а, за три месеца те имаха. Пътна карта, по точно така. И... При нас това отсъства, което е в някакъв степен отстъпление от тази практика, която се беше създава, така че ние няма как да бъдем напълно удовлетворени. Още повече, че подобни предложения за. Частично допускане в пространството бяха отправени и към предходни правителства, които отказваха тогава може би с резонни аргументи. И дори членове на парламента от политическа партия ГЕРБ го потвърждават. Вероятно има и стремеж за политическо говорене. Колкото до следствие на различните интерпретации, вероятно, колкото до тези 6000 души, аз също смятам, че Австрия не иска нищо извън общоевропейското законодателство. Сега, друг е въпроса, че най-вероятно те имат а, а, предвид конкретен брой хора, които би следвало а, идентифицирали са ги на тяхна територия и би следвало да бъдат върнати от първа страна по регистрация. А, и вероятно България отново се превръща в а, а, някаква жертва на вътрешно-политически австрийски проблеми или процес, който пък поражда различен тип интерпретации в България. Господин Канев, какво може да добавите по, по този въпрос и, и да преминем всъщност към петте условия за Шенген, които Австрия, Австрия посочи? Първо няма пет условия за Шенген. Има решение на Европейския съвет, което много ясно казва, че България влиза по въздух и вода безословно, и че България поема определени ангажименти по отношение на мигрантите, нищо повече от задълженията си, които имаме досега по отношение на охраната на външната граница допълнителни ангажименти, които могат само да ни радват. Ние имаме огромен интерес да се увеличи капацитета за охрана на българската Тези външна граница. Тези ангажименти, които аз наричам пет условия, всъщност yeah. са мулти филтерен контрол на границите между България и Румъния, Румъния и Унгария, засилен контрол по границите с Турция и Сърбия, бързо приемане на хора, търсещи убежище, австрийски и европейски контролни служители на летищата, обсъждане на функционирането на Шенген през 24-та година. Всичко, всичко това е нещо с изключение на това допълнително филтриране на българо румънската граница. Това не радва и колегите от Румъния. Има вече позиции от тяхна страна. Това е единственото условие, в което може да има нещо притеснително. Всичко друго са неща, които са добри за България. Но две неща искам да, да кажа допълнително. Вие казахте има ли политическа злоупотреба от политиците в парламента. Естествено, че има и аз не бих бил остро критичен към хората от опозицията, защото в крайна сметка това има работа да търсят пропуски в работа на управлението. А много по-сериозен проблем е, че голяма част от фалшивите новини в България се разпространяват не от опозицията в парламента, а от държавния глава и от кръговете около него. А, това вече е институционален проблем. А, той не е от вчера, очевидно няма да свърши утре. Това е, това е сериозен проблем на българска демокрация в момента, с който трябва да се справим. Той руши доверието в България как системно. Може, ако, ако влезем в а, вашата теза, как се справяме с един такъв проблем? Тъй като много пъти политиците в парламента са говорили за импичмент, това е като една скоба, защото темата ни не е тази но процедура по импичмент, която е доста сложна, все още не виждам. Аз да бих е... говорил за, за публично политически инструмент. А, както отговорните политически партии, така и отговорните медии а, да се държат с президента, като с това, което той е в момента. Нали се ще имаше ни един мрънкаш смърф в детското филмче за смърфовете. Ако си го представим червен, горе-долу толкова самоправомощията, толкова и значение и има това системно мрънкане от негова страна. Но има един въпрос, който е много, много важен, далеч отвъд мрънкането. И то е, че когато казваме, че България с това решение на Европейския съвет потвърждава ангажиментите си по Дъблин, по някаква причина българското политическо и медийно пространство оглушително мълчи, че беше прият вече между парламента и правителствата, представени в съвета на Европейския съюз, новия пак за миграцията. Ние имаме ново миграционно законодателство, тук като представител на правляващите партии, аз искам да кажа, че съм много критичен и към тях, че не се комуникира нещо, което е изключително важно, изключително интересно за публиката, на всичкото отгоре в голяма степен позитивно. Защото всички ние, когато бяхме кандидати преди близо 5 години за Европарламента, казахме, че ще работим за ревизия на Дъблин. В момента Дъблин е ревизиран и е ревизиран в полза на граничните държави с много по-силна закрила на външните граници. Нещо, което, ако си спомняте, през 15-та година почти само България искаше. Тогавашното коалиционно правителство Герб, реформаторски блок. външен министр беше Даниел Митов, а тогава беше независима фигура, подкрепена от реформаторския блок. Днес е зампредседател на Герб, хората претърпяват известно развитие, явно някои политици в кариерата си, но той като външен министр беше един от първите външни министри, да не кажа първия, който каза. Решението на мигрантската криза е в обща охрана на външните граници и последваща солидарност с граничните държави. В момента ние сме на крачка от деня, в който това ще бъде законодателство и никой не го коментира. Аз съм наистина много изненадан. Господин Витанов искаше нещо да добави и ви давам думата. Не, просто нещо. когато говорим, че се руши а, доверието към институциите, подобни приказки а, също допринасят за това, защото. А, ясно а, е, че... Тези сравнения стават за президентството специално. В крайна сметка това е една институция, която също когато имаше служебни правителства, вие знаете колко усилия бяха положени, включително за решаване на въпроса на Шенген. И никой там не е оспорил нито това, което се прави днес, а, нито пък а, са жалили усилия, за да тогава имаше друг тип а, предизвикателства и рискове да бъдат преодолявани. Така че според мен, за да се... А, за да не се руши доверието към различните институции, трябва и да престане такова говоря. Ясно е, че се търси политически враг в известна степен и за да се оправдае в тази коалиционна формула, която имаме, но мисля, че не, не е, коректно. И аз не смятам, че пък точно президентската институция по някакъв начин е генератор на фалшиви новини. Господин Кичук? Имаме много работа за вършене през 2024 година. Безспорно, усилията по пълноправното на членство в Шенген трябва да продължат. И затова не трябва да да търсим институционален сблъсък, а точно обратното. Консолидирани действия, както в България, така и в пределите на страната. За да можем, в крайна сметка, да дадем на българските граждани това е дълго очаквано а, интегриране. Защото това е очакването. Не само от тях, от страна на бизнесите, които търпят а, щети. Ето българската а, асоциация автомобилна беше оценила а, че 100 милиона са загубите а, от това, че не сме пълноправен член на Шенген. Румънската страна също прави анализи. Uh, има много неща, които могат да бъдат свършени. Замислих се обаче дали това е възможно на, на, на база многото разделителни линии, дали uh, може да се стигне до нормализиране на тона между институциите. Да, било Би там Министерски когато... съвет, парламент uh, или президент. Би трябвало, когато света е, когато света отношение... е в, в война, а ние да потърсим стабилност в България, за да може да си говорим нормално е за приоритетите за това, което предстои. И нека да бъда до края откровен, че Шенген не може да бъде националната цел на България. Шенген може да бъде средство към интеграцията ни в Европейския съюз. Националната цел трябва да бъде благосостоянието, културното и цивилизационно развитие на страната. Връщам се на Австрия с примера, който дадохте за това как тя също влиза в Шенген първо по вода и, и море, по вода и въздух, прощавайте, а след това три месеца обаче по-късно е допусната по сухопътни граници в Шенген. Това за България възможно ли е да се случи? Изобщо да се избием ли от главата една такава а, сюжетна линия, която да се развие през 24-та. Три месеца, т.е. в началото на... Ами сега юни нещо месец, да се случи, примерно, да. месеца. започнат разговори, от... да. От началото на април ще бъдем ефективно Например? в Шенген по въздух и, и вода, т.е. средата на лято да бъдем ефективно в Шенген по суша. Uh -huh. Това е излишен оптимизъм. Естествено, че трябва да има максимални усилия в тази посока. Ако може утре да стане... Много е добре, че правителството ни не се отказа от дипломатическите усилия в момента, в който ситуацията изглеждаше напълно безнадежна, именно заради вътрешнополитическите ситуации в рамките на Нидерландия и Австрия. Но трябва да е ясно, че изборите в Австрия и европейските избори с сякаш 200 пала, през които ще трябва да минем, т.е. средата на следващата година, не звучи реалистично, не че не трябва да има натиза в тази посока. Разбрах. Доколко европейските избори ще са ключов отзвук за пътя на България вече към Шенген пълноправно член? Има Луни косвена месец? връзка. Има косвена връзка, защото въпроса с Шенген е свързан с въпроса с миграцията, който е изключително чувствителен в почти всички страни членки. И аз също споделям виждането, че сега в Белгийското председателство и заради европейските избори този въпрос трудно може да бъде разглеждан отново. А, нещо повече считам, че да, най-рано това би могло да се случи края на 2024 година при унгарско председателство евентуално. Макар, че процесите политическите в страница са толкова динамични, и когато гледаме има развитието в отделните държави, а, този прозорец на възможности, който имаше през последната година, две, може да не се повтори, защото виждаме крайния национализъм как настъпва в редица страни членки. Да, той в някаква степен се опитомява, защото видяхме а, крайна десница в Италия, в, Унга, в а, Нидерландия, се още да. състъпли на власт. На много места, този национализъм. Е като, като тенденция, да, нещо повече в Австрия. В Германия, альтернатива за Германия. Напред в социологическите изследвания в Австрия националистическата партия е първа. По поручвания Тоест, когато имаме един Когато се завърнат национализмите в Европа, би било много по-трудно процеса на интеграция да продължи, за съжаление, за сметка на страни като България. Така че аз също очаквам най-рано. През 2025 година да има някакво развитие или края на 2024 година, разбира се, това не би следвало а, да успокоява или пък да обесърчава българските институции, които трябва да намерят и да полагат всякакви политически усилия, то да бъдат решат. Господин Кичук, вашата прогноза. Съгласявам се с това, което казаха колегите, защото 2024 година ще бъде голям, големия избор. 77 държави, включително в Европейския парламент ще има, има избори. Но това не трябва да ни, да ни спира да полагаме усилия, защото се видя, че големите решения могат да се включват и буквално в последната, последната минута на годината. До тогава ние имаме какво да свършим по отношение на охраната на границата, да поставим нашите въпроси, да потърсим подкрепа от страна на държави, които са били скептични, да наблюдаваме с особен интерес динамиката и е в други държави. Аз очаквам някоя друга държава да прояви скептицизъм по тази тема, защото темата сиг... сигурност и миграция ще бъде водеща в европейските То избори. за вас не е само проблем Австрия, Нидерландия, може от някъде друга да даде, да даде. може да се, се появи от и от друга страна. При едно друго правителство, в което да я държава, този проблем не е изолиран сам по себе, само за австрийската вътрешна политика. Господин Канев. Вижте, според мен, когато говорим за европейските избори през 24-та година, за от национални избори в Европейския съюз и извън него, не можем да пречупваме всичко през темата Шенген. Както казахме, темата Шенген е важна именно, както каза колегата Кючук, като средство ние да постигнем реалните си цели. Сигурност и благосостояние в рамките на Европейския съюз да бъдем Една богата европейска държава, която да не губи население. Т.е. нашата представа за европейско членство да не е по-висока заплата в Германия, а да е по-висока заплата в България. Нови инвестиции в българската економика, развитие на българската економика, което е възможно само в силен един европейски съюз. За да не говорим за сигурността. От тази гледна точка изборите, които им предстоят, са изумително важни. И Шенген е само един елемент от тях. Така, е но ни днес е за Шенген Ако, и Европа, го а, ако през... Европа засили общата си политика по сигурност след тези избори, което неизбежно означава а, крайните, особено проруски националисти, да не вземат превес никъде. Не само на европейско ниво, това е ясно, че няма да вземат, но и в отделните държави. А тук а, отварям много важна скоба. Съвсем не всички националисти в Европа са руски активи. Много от тях са но съвсем не всички са. Много от тези по-евроскептични партии, примерно, са против прекалена интеграция в економиката, но са много силно за обща политика по сигурността, т.е. те могат да бъдат съюзници в рамките на един разумен разговор в следващия Европейски парламент и с формирането на следващата комисия. Ако Европа допълнително обезпечи сигурността си след тези избори, ако развие политика, която да не е както досега, проинфлационна а, е разумна политика за общ економически, ускорен економически растеж. И възраженията срещу влизането на България в Шенген ще намалеят много бързо. Ще бъдат избити аргументи в тази посок. Защото виждате, австрийския бизнес подкрепи България и Румъния за Шенген. Той не подкрепи своите популисти, приятелите на господин Костадинов в България, защото те ни спират, нека да сме наясно. И техния успех представлява огромен риск изобщо за европейската интеграция. Защото а, един а, сериозен успех на проруския национализъм в рамките на Европа, а той би довел до негативни последици, сигурно по отношение на Шенген за България и Румъния, но, и не, но в още толкова много други посоки, че ни трябват няколко отделни предавания, само за да започнем разговор. Сигурна съм. Благодаря ви, господа, на финала сме на нашия разговор. Искам обаче в едно изречение, буквално тъй като времето ни приключи, е да ми кажете вашата равносметка. Знам, че ще е трудно в едно изречение, но за мандата ви. Едно а, ваше изключително скъпо постижение, което сте постигнали за България като евродепутати. Господин Витан. Предполагам, не сме ние тези, които трябва да даваме а, оценки на свършеното от нас, но си мисля... Правите равносметка Разносмет... на работата си. Са, виста. Да. Наприма виста. Наприма виста. Понеже двамата ми колеги споменаха за благосъстоянието, ами това, което се бием в градите, че сме го постигнали... А именно а, обвързването на минималната работна заплата в България със средната, а е директива на Европейския парламент. Тоест на, на, на Европейския съюз и е част от решението, което сме взимали в Европейския парламент. Господин Хичев, най-цедно това според мен този консенсус, който постигна в ПИП, много теми. Като се започна от розовото масло, премине се през редица досията, свързани с благосостоянието, включително и е битката по Шенген. Има много неща, с които българска делегация може да се похвали. Консенсус и между вас, но и консенсус, който вие всички сте постигнали с партньорите си, колеги от други държави. Ами да, в да постигнем свъст. консенсус с останалите партньори, ние първо трябва да постигнем консенсус между самите себе си, между тези 17, които сме избрани от българските граждани. Аз си мисля, че следваме една добра практика, която е наследена. Добре, господин Канев. Ми преди 4 години и половина, знаете ли, аз казах две неща. Нямахме много време за кампания тогава че в България альтернатива на управлението на Герпи има и тя не е БСП, и хората много се смееха, а днес със сигурност БСП не е альтернатива на нищо, както и второто, по-важно нещо, че България може много повече в Европа от това, което е правила като активност на политиката до този момент. Аз съм напълно убеден и изобщо не страдам от излишна скромност, че с работа си съм показал, че България може много повече и в рамките на Европейската народна партия, и на целия Европейски парламент. И безспорно, тук ще се съглася с колегата Кючук, че ние дадохме в голяма степен пример тези 17 души или поне мнозинството от тях в Европейския парламент, че консенсус между български политици по ключови въпроси може да не е лесен, но е постижим. Благодаря ви, господа. Здрава година ви желая и те първо ще видим как ще премене и предизборната кампания за евродепутати в нашата страна и как ще изглежда всъщност Европейския парламент. До тогава следим паралелно, разбира се, и разговорите, които вървят по дипломатическо ниво. Малко е трудно, защото да, не би следвало да се говори за това какви конкретно са тези разговори, но те продължават в посока на това България да стане пълноправен член на Шенген. Продължаваме с реклама и се връщаме обратно тук.